тук дара май маслинките, брат, 600 кинта дара, браво. И кара. Браво. Ай, поне един път да се ливнива. Не, аз това викам. Да се ливна поле дома. Да се избия за... Да яде убава пицата, най-скъпа. Да яде една златна пица дела, но тук съм видял единствен път да го... Чушката ли? Да, и такова и златно, кажи ми, такова, те има и златен бус. Да, ти отваря цялата, тук това, те къде ти ги такова. Виж го златния бус, видели го, брат? Видели го, 1100 кинта, брат, 1100 кинта, видели го, всичко събира. Видели го, тъмън ти го викам, но само един път го видях, брат, ти отваря всичко. Ох, майко, ох, котио, бърнаваме ги. 1100, това поне 100 хикс плати. Да. Но по това даже даде, брат. Караме от другата, та ще плати. Нали така? Караме, да, опа. Идеално, бе. Това ми се не е случало до сега. Има на 10 кинта, брат. Пус. Еба неговата мама. О, вече са по хикс 2. Идеално. Аре,